Специален гост на сайта experience.bg е Магдалена Николова с невероятен опит в Лозана и България. И по невероятен начин, съчетавайки практика и наука, образование и бизнес. Добър ден и се радвам, че приехте поканата да бъдете гост на Experience.bg. И аз благодаря за поканата. Един от вашите основни топици, ако мога така да кажа, е пътят към успеха. Вие самата възприемате ли се като успял човек и какво е измерението на успеха като цяло? За хората от бизнеса, за хората от практиката? Възприемам като успешно постигнати моите цели, тези, които поставих за себе си. И оттам нататък вярвам, че за всеки един човек успеха има някакво определение, някаква дефиниция. Когато отворите един тълковен речник, вътре сигурно има думи като успех, мотивация, вдъхновение, но всъщност това е много общ речник. Оттам нататък всеки един от нас трябва да напише в собствения си речник какво за мен значи успех, кои са целите, които съм постигнала успешно. И всъщност по-важният въпрос, който виждам при доста от хората е успех ли когато постигне една цел на 80% или когато постигне на 90%, или това е провал. Съответно, ако аз успея да постигна целта си до някаква определена степен, аз съм успяла наистина да я постигна до тази степен и оттам нататък ми предстои само единствено да се усъвършенствам. Това е малко като даването на обратна връзка. Вярването за обратната връзка, тя се нарича обратна, защото я давам от този момент назад за всичко, което съм направила. Всъщност един от най-известните коучове в света, който беше избран, мисля, че от Forbes за една от 10 най-влиятелни личности в бизнеса, Маршал Голдсмит, говори за feed forward, т.е. обратна връзка, но тя вече не е с знак обратна, е с знак към бъдещето. Така че, давайки си обратна връзка за моите успехи, аз си казвам кое е това, което мога да направя от тук нататък и напред и кои са следващите стъпки, които ще ми донесат успех. Но е факт за мен, че успеха, и аз съм го казвала неведнъж, е тогава, когато аз го споделям с някой. Защото да постигна една цел, да се прибера вкъщи сам или сама, това не е успех. Това е нещо, което остава за мен. Затова има много хора, които обичат да споделят успеха си по медии. Фейсбук сега играе една прекрасна роля, защото малките успехи могат да се превърнат в големи успехи. Истински успех, когато аз го постигна и някой е станал, не мога да кажа заглавието на кой филм беше, но ми е останало като реплика, когато някой е свидетел на моите успехи. Другата метафора, за която се сещам, е един филм, който наскоро гледах. Казва се Кота 42, в която главният герой казва, той е абсолютно реална личност, българин, който казва, всеки един от нас има монбланите на живота си. И тези монблани са всеки ден. Така че успеха е нещо, което аз постигам всеки ден. Ако аз постигна това днес да напиша една достатъчно добра оферта или презентация и да я изпратя, това вече е успех. Тогава, когато тя е одобрена, това е следващата стъпка на успеха. Тогава, когато аз успея да я реализирам, това е следващата стъпка на успеха. Така че, когато градираме нашите цели, се оказа, че теглейки чертата накрая имаме повече успехи, отколкото мразя думата провал, но окей, нека да я кажем. Мечтата на стажантът е да му кажат, ти оставаш в компанията на работа. Ако се върнем и към един популярен телевизионен формат, мечтата на мениджър е да види компанията, която управлява, част от която е на върха на различни видове класации. На кого се дават най-трудно съвети? На стажантът, който е в началото на пътя, или на този, който вече върви към своя монблан и извървял пътя до някъде? Първо ще се върна към началото на твърдението. Когато аз бях стажант, моята мечта беше да уча. Да науча толкова много, че да мога да го взема и да реализирам следващите си мечти. Ако мечтата на един стажант е да остане в тази компания и да бъде част от нея, то, разбира се, би искал да чуе репликата "ти оставаш". Аз по-скоро бих искала да чуя репликата "ти се справяш наистина добре и това, което носиш на компанията е ценно и ти имаш своето място в тази компания", а не просто оставаш и аз ти давам възможността да останеш. Наистина вярвам в проактивността и в това, че всеки прави своите избори. Когато един човек получи възможността да прави стаж, той решава дали в следващите 3, 4 или 5 месеца ще положи нужните усилия, за да може да бъде част от тази компания и изборът отново е негов. Той решава дали ще положи тези усилия или не, той решава дали иска да остане в тази компания или не.
Защото също е факт дори на българския пазар, че стажовете са за да може да опитаме различни неща. И стажа не е на всяка цена за да остана в тази компания, защото може би компанията или бранша не е част от моя път и от моето развитие. От гледна точка на това на кой се дават по-лесно съвети, според мен се дават по-лесно съвети на млади хора, на хора, които искат да се развиват. Има едно изследване в психологията, което твърди, че когато човек си повярва, че е експерт, когато човек си повярва, че е успял и не приема повече съвети, той става най-закостенелия тип менеджер, ако щете го можем да го наречем, и оттам нататък почти не търпи развитие. Най-успешните в моята перспектива и представа менеджери в България са тези, от които съм чувала, за мен няма таван. Това, че съм менеджер на компания с 2000 човека, значи само и единствено, че аз от тук нататък трябва да се развивам още повече и да развивам още по-добри от мен хора около мен. Защото това е възможността, която аз имам в момента. Имам финансите, бюджетите, имам логистиката, структурата, за да мога да развия тези хора. Ако взема трите страни на даването на съвет, стажанта, менеджера и човека, който дава съвет, мисля, че позицията на даващия съвет е най-трудна. Защото да дадеш съвет вече не е в... може да се обърнете към за референция към последната конференция на най-голямата коучинг асоциация в света, на последните бизнес конференции, които има дори в България. Позицията вече не е консултиране. Аз давам съвет, значи аз казвам, мисля, че е по-добре да направиш хикс или мисля, че е по-добре да направиш тази стъпка или следващата стъпка. Съветването вече се е превърнало в коучинг елемент, когато съветника задава въпрос, кое според теб е най-доброто, което може да ти се случи от тук нататък. Кое е това, което те мотивира най-много? Кое е нещото, което искаш да направиш, защото човек знае най-добре. Съветването е малко като да ходиш по много тънък лед. И когато опасността е, когато човек е млад, когато търси съвет, да приема всеки съвет за даденост и за най-доброто, което може да чуе, а може да се окаже, че това не е неговия път. Практиката не може без образование, образованието не може без практика. Как обаче те да се срещнат, за да се получи успешният стажант и менеджер? На първо място трябва да се срещнат във висшето образование. Ако тръгна последователно в развитието на един човек, влизането на бизнеса в образованието не се случва толкова бързо, колкото ние, младите хора или ние, слагам се в ролята на преподавател, искаме да се случи. Това, което всеки един може да направи е не да, и това аз го давам като съвет, не да крещи буквално лозунга искаме да влезем в университета като компания, а да си каже какво аз като човек и професионалист стигнал до някъде, било то успешно или не, мога да дам на образованието. Мога ли да се обадя на дете на мой приятел, който познавам, който е студент, и да кажа, аз искам да дойда да направя една лекция във вашия университет, можеш ли да ми помогнеш? Имам нещо да кажа, искам да го споделя, дай ми платформа, със сигурност може да има някой, който да иска да ни чуе. Връщайки се към 4-те години в Софийския университет, това, което се случи, е, че пренесах опита от университета в Лозана и всъщност семинарите, които водех, бяха наистина семинари. Аз бях човека, който само слагаше рамката на това, което трябва да се случи. Съответно, това бяха теми. Оттам нататък проактивността беше в студентите. Студентите презентират и имаха за много важна задача всеки път да канят човек от практиката, който да може да говори по темата. На края на семестъра това резонираше на първо място да сме чули как това реално се случва на практика и да сме чули отговор на въпроса как това работи. И на второ място някои от тези хора успяха да намерят стажове, просто защото мотивацията да подготвя презентация, която е за пред моите колеги от една страна и за пред човека, който съм поканила от практиката, е много по-висока. А кой е най-добрият експириенс за вас? Най-добрият експириенс е този, в който участвам с всичките си сетива. Искам да видя, да чуя, да усетя всичко, което се случва пред мен. Най-добрият експириенс е когато вляза в една ситуация с абсолютно бял екран в главата си, без очаквания. Очакванията са най-големите подводни камъни. Или имаме свръхочаквания, или имаме минимални очаквания. И съответно това проваля експириенса, ако използвам тази дума. Най-добрият опит е тогава, когато се върна към сетивата си и забравя за малко мозъка си.
Просто да вляза в една ситуация, да взема всичко от нея и анализа да дойде постфактум, а не да съм зает с анализиране и с стереотипизиране в една ситуация и когато тя приключи, аз да си тръгна с собствените стереотипи. Благодаря много и пожелавам още много предизвикателства и много лани.